Готово. Пуснато е видеото, Да, нали? сега. Николай Молов, категория Advanced for Belgrade Games. Now here is the barbell, 10 kilos, 2.5, 20 kilos official barbell, дай малко назад. Okay. The other side, the same. Накрая също трябва да се... Here is the bar. Okay. Okay. And the clock. And the clock. Okay. Добре. Окей? Okay. Ай. 10 секунди. Айде, Ники, вдъхай си. 3, 2, 1, ай! 1, 2, 3, 4. Добре, супер. Айде, момче. 1, 2, 3, 4. Добре. 5, 6, 7, 8. Браво. Ай. Тук виждам ли се, бе? Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Браво, първи рунд. Ай. 1, вкарай хубаво тази, момче. 2, 3, 4. Браво. Само прави го там този стовар, защото така е на схемата. Лоста за набиране и щангата трябва да се е така. 1, 2, 3, 4. Супер. Айде, момче. 5, 6, 7. Айде, последно. Браво, 8. Чудесно. Айде, момче. Дай. Айде, 2 минути са минали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Браво. Втори рунд. Айде, момче. Едно. 2. Айде, момче. 3. Айде, още едно. 4. Добре. Супер. Айде, давай. Едно. Добре. Момче. 2. 3. 4. 5. Момче. 6. 7. Айде, още едно. 8. Супер. Айде, имаш още малко време. Давай. Ще затворим още 2 рунда. Давай.
2, 3, 4, 5, 6, 7, добре. Аре, момче. 8, 9, 10, айде още 2, 11, 12, чудесно. Разтръскай и подхващай. Айде. Давай. Давай, момче, вкарай тази още. 1, 2, 3, айде още 1. Добре, 4, супер. Чуваш и пак. Айде, момче, 2 минути и 10. 1. Айде, момче, давай. 2. 3. Дай, 4. Супер. Айде още малко, момче. Дай. 5. Давай, 6. Дай. 7. Айде още един. Айде ще го затворим тono. Давай, момче. Добре, супер. Айде, нещо пак давай. Айде. Раздели ги на 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Браво. Айде, 1, 2, 3, 4, последно 5, супер! Айде, разтръскай! Айде, ще затворим силовите и ще влезем в снача, айде! Айде, момче, давай! 1, 2, 3, айде, момче, последно е това! 4, супер! Айде, после ще почиваме. Айде, хващай. Айде, ще затворим и снача. Айде, всяка бройка е важна. Айде, давай. 1. Айде, момче. Давай, 2. Айде. Давай, 10 секунди. 3. Айде. Още 2. 4. Айде. Правиш го. 5. Добре. Почивай. Супер. Добре. 2-3 опита, няма смисъл повече. Три минути си ти предостатъчно. Чини 2 минутки и си ти. Айде. Ръж. Добре. 12. Айде. Да. Чини си и пак. Айде, Ки. Поизтегни, вкарвай тази. Айде. Айде, ти си.
Супер! Колко? 7-5. Ще още малко разтръским, имаш време. Имаш 2 минути и половина. Почини до 10-та минута. Ники изтегля е хубаво. Да не е пред тебе. Оу! Айде, момче! Айде, правиш! Дръж! Браво, бе! Браво, бе. Колко струва? 80, ай! Ай! Става! Малко напред. Айде, момче! Надъхай се! Почини до 11-та минута. Хубаво разтръскай ръцете и стига. Установи по таз. Айде. Така. Същата схема. Още малко. Изтегля хубаво. Айде. Айде, надъхай се, момче. Айде, силно. Правиш. Дръж! Дръж. Браво, бе! 82,5. Айде. 2,5. Да, 82,5. Айде, момче. Да не бързай до края. Последен опит имаш. До 50 секунди. Айде, става, момче. Много скъпи. 55 си я почва. Хора. Разтръскай. Имаш време. Айде, момче. Подготвяй се. Давай. Ники, последно. Ай! Тегли. Добре. Нищо. Чакай да снимаме. Да, Тежестта. килограмите не спираш. Те последните ме беха оплашили. Ама... Браво. Не, 80. Що е? So... Unsuccessful 82.5. Successful 80 kilos. 10. 10 Ten. kilos and 10. Barbell 20. 20 kilos bar and each side. 10 kilos. 10 kilos and 10 kilos. Спирам.